Здравейте хора, аз съм Марто БГ и идвам с много добри новини за вас. Както виждате, вече ще снимам с OBS, защото най-после разгадах как се работи с него. Както виждате, ето е самия OBS. Да. Ще снимам, ето тук съм си добавил за сега Minecraft и CSGO, но ще сваля още някоя игра. Напишете ми в коментарите, аз мисля си сваля Евротрък да снимам на нея и на още нещо. Но не знам, пишете в коментарите. Тук това за декстопа съм си го направил за там, нали, като ви правя туториали да не виждате само декстопа. Да. А примерно като съм си го настроил за CSGO и не съм с CSGO, няма виждате нищо и така. В смисъл, аз ще го направя, че виждате като си отворя играта. Ще има стримове по-натам, защото сега тепърво започвам. И да, хора, това беше информация. Надявам се клипа да ви е харесал. Очаквайте още много клипове и чао!